България е наследник на древни цивилизации. Траки, елини, римляни, славяни и прабългари са оставили по тези земи изключително ценни художествени и архитектурни свидетелства за своите развити култури. Освен с тези съкровища, България се гордее и с девствената си природа и изумителното биоразнообразие, което се съхранява в парковете и резерватите в страната. Богатото културно и природно наследство на България е високо оценено от ЮНЕСКО, Агенцията на Обединените нации за образование, наука и култура. Списъкът на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО включва обекти с изключително значение за човечеството. В този списък са включени 9 български обекта, 7 културни и 2 природни. Несебър е един от най-древните градове в Европа. Заради уникалните си природни дадености и много добре запазените паметници от различни епохи, старият град Несебър е включен в списъка на паметниците на световното културно наследство. За вековната история на стария Несебър свидетелстват множеството археологически находки от времето на траките, Римската, Византийската империя и българската държава. През 1956 година градът е обявен за архитектурно-археологически резерват. Останките от антична крепостна стена с порта от 3-4 век, несебърските църкви от 5-6 век и по-късните от средновековието 10-14 век, които са изящни произведения на средновековната българо-византийска архитектура и около 60 възрожденски къщи, придават неповторим облик и особена атмосфера на града, което го прави предпочитано място за много туристи. Как обаче се отразяват климатичните промени върху природното и културно наследство в България, решихме да проверим от водещи експерти в областта. При културните обекти е доста по-специфично. Там имаме едни творения на човешката култура и така различни сегменти на сгради, паметници и градове. Много от тях са разположени, например, като Венеция, на крайбрежието на различни океани или морета. И всъщност едни от най-негативните ефекти, които се забелязват и констатират вече, е, че с покачването на нивото на световния океан, и включително и на вътрешните морета, колкото и да е минимално за последните 100 години, това оказва силно негативно влияние върху ерозията на бреговете, ерозията на сградите. Несебър като един обект на културното наследство под ЮНЕСКО е силно застрашен. Той е застрашен от това покачване на нивото на водата и най-вече е застрашен от ерозионните процеси на бреговата ивица. Тоест, рано или късно, ако не се вземат мерки, ние ще започнем да ставаме свидетели на разрушаване на определени части на брега, на разпадането и на загубата на уникални сгради, имащи своята културна стойност, безценна на практика. Национален парк Пирин е създаден през 1962 година и понастоящем обхваща над 42 000 хектара вековни гори, удивителни мраморни върхове гиганти, изумрудени езера, мъхави, еделвайси и бистри реки, които представляват естествен пейзаж и среда за обитаване от редки, световно застрашени видове животни и растения. Това късче природа е безценно българско и световно богатство, включено в програмата «Човек и биосфера» на ЮНЕСКО. Проблема с алпийските екосистеми по принцип е, че те са най-чувствителни, ние от най-чувствителните, подобно на кораловите рифове, дори на незначителни, на трудно забележими процеси, свързани с климатичните промени. Като цяло променя се баланс, променя се равновесието в планината. Дори в Алпите и Карпатите ние наблюдаваме стопяване на ледниците, повишаване на горната граница на гората. Неуминуемо е същото нещо да се случва и с планините в Южна Европа, още по-силно изразено. Биосферният резерват край Сребърна е разположен на 2 км южно от река Дунав. Славата му е свързана от една страна с факта, че се намира точно на пътя на прелетните птици от Европа към Африка, Виа Понтика, от друга страна с уникалните разнообразни видове водоплаващи птици в него. Заради редките изчезващи видове птици, през 1983 година езерото Сребърна е включено в списъка на обектите от световното природно и културно наследство на ЮНЕСКО. Плаващите тръстикови острови са друго интересно нещо, което може да се види в езерото.
Тези островчета никога не се заливат с вода, защото следват вертикалното движение на водата. Това улеснява живота на птиците, които населяват езерото, защото те правят своите гнезда върху тези подвижни острови. През 65-та година резерватът е включен в списъка с най-значими влажни зони в Европа. 10 години по-късно е обявен за влажна зона по Рамсарската конвенция, която е международно споразумение, засягащо опазването на биоразнообразието. Река Дунав не е същата река, каквато е била в началото на 20 век. Като цяло периодите на пълноводие са се променили. Значи езерото не получава нормално водозахранване, както е било в недалечното минало, само преди стотина години. И до него не достига достатъчно количество вода. Причините са комплексни, антропогенни и също така са свързани с глобалното затопляне, което да осигури нормален живот за водните организми. Започва едно обедняване на рибата, изчезване летни цъфтежи на водораслите. Едно от най-големите предизвикателства на нашето общество е справянето с изменението на климата. Климатичните промени въздействат върху всички аспекти на човешкия живот, включително и върху световното наследство. Борбата с климатичните промени и опазването на културните и природни обекти с изключително значение за човечеството трябва да бъде приоритет за всяка нация. Les sites du patrimoine mondial de l'UNESCO sont les témoins des évolutions de notre climat, de nos sociétés. Ils incarnent la longue histoire humaine et certains d'entre eux sont déjà durement touchés par les effets néfastes du dérèglement climatique. Mais ce n'est pas une fatalité. Partout dans le monde, le peuple se mobilise et développe des pratiques durables. Partage des connaissances pour mieux gérer les sites et leurs ressources. Partout, des solutions innovantes voient le jour, adaptées à chaque situation locale et qui s'appuient sur la diversité culturelle des peuples, leurs traditions, leurs histoires. Cette diversité est notre énergie renouvelable par excellence pour inventer de nouvelles approches de développement. Le patrimoine mondial nous montre ce dont l'humanité est capable quand elle unit ses forces au nom d'un idéal. Et chacun d'entre nous peut jouer un rôle contre le changement climatique pour transmettre aux générations futures ce que nous avons reçu en partage.